Халелуя! Бъдете благословени, дами. Бъдете благословени, майки. Бъдете мъдри и силни в домовете си. Показвайте Бог на този свят. Показвайте силата на нашия могъщ цар. Защото Той ни създаде да бъдем жени на вяра. Затова искам да ви благословя днес, на този ден, с една прекрасна песен. Бари си ти любов, бари си ти милост, на нашите ръка в месарቱте. Бари си ти любов, бари си ти милост, на нашите ръка в месарtuте. Декиломан, праведнов кирилман, декиломан, перате сартовелман, декиломан, канилип на старци делман. Декиломан, праведнов кирилман, декиломан, перате сартовелман, декиломан, канилип на старци делман. Бъдете благословени. Бъдете благословени, жени. Избавете се от този свят и търсете Исус Христос. И нека да бъдем мъдри, нека да бъдем разумни жени и да съграждаме домовете си, децата и мъжете си. В името на Исус Христос. Бъдете благословени.